в София бяха посрещнати местните нощни вълци, клон на путинските рокери. Те възнамеряват уж със собствени средства да поемат към Берлин, където на 9 май да се влеят в руската колона. Интересното е, че преди една година те бяха значително повече. Вероятно кризата е ударила и Россътрудничество, организация, която финансира проявите на руски мир в чужбина. Георги, защо си тук? Ами тук съм, защото България 1944 година пада под съветска власт и до 1989 година продължава да бъде под съветска власт. В момента тези хора честват нашето падане под чужда власт. Падат това България да не бъде самостоятелна държава. Те се радват на това, че Съветски съюз е обявил война на България, че ни е окупирал, че ни е наложил народен съд, че ни е наложил комунистическа власт, че е съсипал икономиката на страната, че е избил елита ни, че е съкрушил волята на народа ни. Това за мен, като българин, е недопустимо. За това съм тук, защото онези предатели, антибългари, не са лицето на България пред света. Ние сме българи. Исполняет Грета Ганчева. Значит, нам нужно одно. Мы за стеной не постоим. Одна на всех мы за стеной не постоим.